Здравейте, аз съм Бруталния, лятото дойде и ето че стана време за нова томбола. Този път подаркът е левел 81 Death Priest в Mothen Wall на Realm Lord Arona 1 Хикс. Героя има Dual Spec и е на Shadow и Discipline таланти, а Gear Score му е малко под 5500. Сега ще ви покажа итемите, с които е облечен. Както виждате, приста с PvP и тими и има около 1200 резилиенс. За да участвате в томболата е необходимо само да сте абониран за канала и да оставите коментар под клипа в YouTube, който да кажете, че искате героя. Победителят ще бъде избран произволно и обявен в клип на 18 юли, а информацията за акаунта ще получи на лично съобщение от мен в YouTube. Също така реших да направя една анкета за това какъв клас да е следващия герой, който ще подаря. Така че ако имате предпочитания, цъкнете линка в описанието на клипа, за да гласувате.